приятели, аз съм Георги Георгиев. Днес ще ви покажа един клип, в който да правите една стратегия. Ако не ви харесва, дейте. Ако ви... Да. Вижте, отключили са Clan Battle. Аз мисля да участвам, но... Точно е дали има нещо ново промоция. Мирора. Ето, аз не се намира. Значи мислите за малко шоко. Да разснимам клипове или разни неща. Все пак да видим. Имам две нови карти, Мутара. И го заменил с скелетната армия. Сега Мирора. Съм го намерил. Ето го, откъде е. Мирора. Ще го заменя с нова карта. И да започваме. Сега, вижте. Да ви видим това е. Това е по-хубаво, че има шанс да го... така, да. Сега. И двата какво ще ми се тази. Гледам, че се случва. Така. Сега. Ето станаха няколко скелета. Да, сега изчакам да се върне 5-6. Ако не 7 да не някой играл Clan Battle. Не, някой ще ми играли. Стига. Нищо. Така, аз сега бих реквестнал... Ами, сега да кажа... Бих реквестнал Мирора тук. Бих реквестнал Мирора тук.
Но в този случай ще реквест не ги оставите. Ако клипа ви харесват, абонирайте се на моя канал. Довиждане!